Уважаеми пастор Бърнс, истинско удоволствие да говоря отново с вас. От все сърце ви благодаря за всичко, което правите. Последното видеоинтервю с вас стана супер хит и това е просто невероятно. Много хора го преведоха на различни езици. Вау! Само за да предадат вашето послание народния им език, така че то да достигне до хората на тяхната страна. Супер! Те бяха толкова вдъхновени и впечатлени от вашата искреност, смелост и от вашето послание и ние дълбоко го ценим. Просто нямам думи, защото вие наистина вдъхновявате много хора. Особено във видеото, в което подкрепяхте доброволците на Алатра. Хората са искрено благодарни и не става въпрос само за доброволците на Алатра, защото вие се борите за правата на човека и подкрепяте всички, които са подложени на преследване. Да. Чието права са нарушени, чието свобода на вероизповедание е потъпкана. И както казахте, вие сте нито за десните, нито за левите, а сте за страната на правата на човека. Абсолютно. Огромни благодарности за вашата позиция. Това е лесно, когато постъпваш правилно. Сега се намираме в музея на Библията във Вашингтон, окръг Колумбия. Президентът, когото считам за най-великия президент на нашето време, е наблизо, на същата улица. Той също е бил преследван, само заради това, че е отстоявал себе си. Той беше подложен на политически преследвания и трябва да помним, че е преминал през ада. Те хвърлиха върху него всичко, което можеха. Затова той разбира организациите, които се борят за справедливост и права, които защитават обикновените мъже и жени по целия свят и се застъпват за мир, а тях ги преследват заради тяхната добродетелност. По този начин, вие имате същия дух като президента Тръмп. Каквото и да хвърлят върху вас, вие ще се борите, ще го приемете и ще продължите напред. Искрено съм благодарен за това, което сте и за всичко, което Алатра прави. Още веднъж огромни благодарности, защото вие наистина давате сила на хората и им връщате надеждата. И разбира се, правилно казахте, каквото и да се случи, нашите доброволци продължават напред. Ние вървим напред. И също срещаме и много други хора и виждаме тяхната вътрешна сила, как те отстояват правата на човека. Това е още по-вдъхновяващо, нали така? Да, те са невероятни. Доброволците, те са просто изумителни. И благодаря на всички, които ме поздравиха за рождения ми ден. Бях толкова щастлив. Вашето видео и видеята на доброволците на Алатра от цял свят. Бях трогнат до дъното на душата си. Показвах тези видеа, пълни с доброта и любов на много хора от моя екип и на членовете на църквата. Големи благодарности. Това ме направи толкова щастлив. Рождения ми ден е на 21 септември. Това е Международният ден на мира. И съм благодарен, че рождения ми ден съвпада с Деня на мира и че получих поздравления от семейството на Алатра. Просто перфектна комбинация. Мисля, че това не е случайно, нали така? Не мисля, че е случайно. Днес мисля, че ще бъде чудесно да поговорим точно за мира, нали? Да. И изобщо за това, което се случва на планетата. Ако погледнем глобално, виждаме какво става. Толкова много разделение, толкова много омраза. Виждаме бомбардировки, виждаме как хората са преследвани, как страдат. И ние разбираме, това трябва да спре. Не може да продължава така, нали? Да, точно така. Време е да спрем до тук. И ето, вие инициирахте проекта Духовни дипломати. Можете ли да ни разкажете на хората малко повече и да обясните защо този проект е толкова важен сега? Да. И какви са ключовите моменти, които трябва да се знаят за него? Проектът Духовни дипломати. Това е глобална инициатива, която обединява имами, свещеници, пастори, равини и духовни лидери от цял свят. Хора, които разбират, че тяхната роля и отговорност е да служат на волята на народа, да помагат за прекратяване на конфликти, създадени от политическата власт, и да говорят от името на обикновените мъже и жени. В онова прекрасно интервю, което заснехте и което стана вирусен хит, вие ме попитахте, ако можех да променя едно нещо в света, какво би било то? И аз отговорих, моето желание е всеки човек на земята да има защитник, който да отстоява правата му. Точно това правят духовните дипломати. Ние не носим оръжие, ние носим мъдрост. Не се фокусираме върху политиката, фокусираме се върху хората. Вярата и религията могат да проникнат там, където политиката и политиците не могат.
Това е именно смисълът на нашата конференция, която организираме заедно с вас и нашите партньори от цял свят. Тя ще се проведе в Капитолия на 28 октомври. Основната цел на това събитие е да събере религиозни лидери от цял свят, за да заявим: ние стоим заедно, водим диалог и не просто диалог, а използваме тази платформа и мрежа от лидери, за да влезем в политическите кръгове и да говорим от името на тези, които нямат глас, защитавайки техните права. Участието на Алатра и всичко, което правите като доброволци, за да помогнете за осъществяването на тази инициатива, искрено ме вдъхновява. Духовният дипломат е човек, който не се стреми към власт, а към любов. Това е човек, който иска да помогне на най-обезправените, както е казвал Исус, да ги издигне от пепелта. Затова ни е важно към коя вяра принадлежиш, ако обичаш хората и се грижиш за невинните. Причината, поради която днес духовните дипломати са нужни повече от всякога, е проста. Ние сме на прага на Трета световна война. Погледнете какво се случва в Газа и Израел, разбира се, и в Украйна и Русия, в Венецуела, в Сомалия. В много страни по света има военни конфликти. В Нигерия християните биват избивани и убивани. В селските райони на Индия мюсюлманите са преследвани от различни организации, само защото са малцинство. А в селските райони на други страни малцинство са християните. Нуждаем се от духовни дипломати на всеки континент, във всеки град по света. Това са хора с отворено сърце към другите, за да можем да говорим помежду си директно. Така ще успеем да направим това, което политиците не успяха. Ще кажем: слушай, братко мой, сестро моя, не ме интересува от коя страна си. Не виждам в теб иранец или севернокореец. Виждам човек. Защото в горещите точки има толкова много невинни хора, които са в отчаяно положение. Те не представляват своите правителства. Те не са тези правителства. Това са невинни хора, които страдат заради своите негодни правителства. И отново, нека вземем президента Тръмп. Както стана известно днес, той инициира чудесно споразумение, за да се сложи край на насилието в Израел и Газа. Така че и двете страни, палестинските заложници в Израел и израелските заложници в Палестина, да бъдат освободени. И терористичната организация Хамас да бъде унищожена и лишена от влияние. Защото на нейно място трябва да дойде нова власт. Това правят духовните дипломати. Ние можем да влезем в такива зони на конфликт. Демократична република Конго, Движение 23 март, Руанда. Всички тези конфликти се случват точно сега, в същото време. Има активни духовни дипломати, включително и аз, които действат зад кулисите, следвайки примера на преподобния Били Греъм, който ни показа пътя. Той показа как можеш да отидеш в Китай и да проповядваш Божието Слово, като същевременно проповядваш единство и мир, обединявайки нашите две страни, Китай и Америка. Той изигра ключова роля в този процес, така че имаме примера на преподобния Били Греъм, примерите на Махатма Ганди, доктор Мартин Лутър Кинг и много други еврейски, християнски и индуистки лидери. Те ни показаха, че промяната е възможна без насилие. Затова призоваваме всички хора на вярата по целия свят. Присъединете се към проекта и кажете: готов съм да бъда духовен дипломат. Не се стремя към властта. Стремя се към мир. Заедно можем да го осъществим. Точно за това щях да попитам, защото, както вече ви казах, имаме проект Единно зърно, в рамките на който проведохме едно невероятно, много мащабно социално проучване. Да. Хора от 180 държави отговориха на въпроса: какво ни обединява всички? Да, това беше прекрасно. Искахме да открием тази обща основа и когато събирахме всички отговори на хората, беше просто невероятно. Всички отговориха любов, Да. уважение и всички искат да живеят в процъфтяващ свят. Да. А сега имаме вашия проект Духовни дипломати, който е насочен точно към това да превърне това в реалност. Да, точно така. И така, вие започнахте да говорите за това. Как човек може да стане духовен дипломат? На първо място, трябва искрено да обичаш хората. Не можеш да бъдеш толкова обсебен от политика и власт, че да не забелязваш страданията на хората.
Това виждам навсякъде. Демонизация. Правителствата се демонизират едно от друго. Казват, този човек е лош, ужасен или те са расисти. Видях го с очите си. Да вземем, например, Украйна. Видях как украинците бяха изобразявани като расисти, корумпирани, неонацисти. Казваха, че не вярват в свободата на вероизповеданието. Създават се такива образи и ако гледаш само водещите медии, лесно можеш да повярваш в това, защото това е единственият източник на информация. Но когато сам отидох там, разбрах, че всичко, което ми разказваха официалните медии, е пълна противоположност на това, което видях. Украинците си го казаха прекрасни хора. Тогава разбрах, че това е стария сценарий. Същото се случва във Виетнам, същото се случва дори у нас, в Америка. За американците също казват, че сме безбожни, че използваме хората и се отнасяме жестоко към тях. Но нали има толкова много прекрасни американци, които обичат не само своята страна, но и хората по целия свят. Така че, на първо място, трябва да обичаш и да не се поддаваш на пропагандата, която разпространяват всички държави. Всички разпространяват пропаганда един за друг. Абсолютно всички. Трябва да игнорираш пропагандата и да виждаш сърцето и душата на човека. За мен, като духовен дипломат, целта е проста. Не само трябва да се опознаем, но трябва да започнем да научаваме имената на децата на другите, имената на членовете на семействата им, на братята и сестрите им. Защото е трудно да поискаш да отидеш на война срещу човек, когато знаеш имената на децата му. Това е вярно. И така, как да станеш духовен дипломат? Първо, трябва да обичаш. Второ, трябва да дойдеш на нашето събитие. Трябва да дойдеш на 28 октомври на Капитолийския хълм в Вашингтон, защото там ще разкажем повече. Кани всички да се регистрират. След регистрацията, всеки участник ще получи красива значка за реверите. Ще ви изпратя снимка. Всеки, който се регистрира, ще получи такава значка. Но не е достатъчно само да се регистрираш. Трябва да непременно да дойдеш лично. Регистрация без участие не се зачита. Но ако човек се регистрира и дойде, ще получи красива значка с надпис «Духовен дипломат» и изображение на орел. Това е официалната емблема на нашата организация и значките ще се раздават безплатно. На събитието хората ще разберат какво могат да направят като духовни дипломати. Най-важното е любовта. Да не се подаваш на пропагандата и да се бориш за хората, дори за тези, които не приличат на теб и говорят на друг език. Любовта е универсалният език и всъщност това е всичко, което е нужно. Много ви благодаря и мисля, че вие вече вдъхновихте всички да дойдат на конференцията, защото аз самата вече искам значка. Искам да се регистрирам веднага. Супер! Много ви благодаря за всичко. Благодаря за отвореното ви сърце, за това, че наистина сте готови да помогнете на хората и че сте на страната на хората. Благодаря на вас и на Алатра за всичко, което правите и на всички прекрасни доброволци. Обожавам да чета вашите статии и съм щастлив да виждам, че зад вас стои цяла армия. Армията на Алатра. Мисля, че това е така, защото обичате хората. Във филма «Единно зърно», който гледах, всички хора казваха «Любов! Любов! Любов! Любов!». Хора от 180 държави говориха за едно и също, за любов. Исус е казал «Възлюби Господа, твоя Бог, с цялото си сърце и с целия си разум». А втората най-велика заповед е «Възлюби ближния си, както самия себе си». Това и е същността на Алатра и моята същност. Точно за това. Ние с вас работим толкова добре заедно. Огромни благодарности! Бог да благослови всички ви.